Варна се слави като фестивален град, морска столица, има сериозни основания от такъв род инициативи да бъде и столица на вкусните неща на живота. А какво по-добро от това, когато има култура, когато има спорт, когато има инициативи, свързани с великолепието и представянето на това великолепие на нашия град, да има и изложения, които да показват вкусотиите на света. Този начин на всеобщност и на комплексност при представянето на града ни само помага на нас и на всички, които са живеят този град, нашия град и тези, които са наши гости. И както е казал Хемингуей, всичко, което е далеч от морето е провинция. Ние живеем с самочувствието на столичани не само на морето, а и столичани на прекрасните неща, които днес организаторите като вкусотии ще предложат на варненци. С удоволствие и от името на кмета на града господин Иван Ботни, ви поздравявам вас, всички, които се включвате в този фестивал, в тази инициатива и се надявам, че настроението ни ще бъде още по-добро с това, което ще вкусим през деня. Международният кулинарен фестивал е съвместна инициатива на Министерството на туризма, компания GTC, Кулинарна академия HRC и дамите от Международния женски клуб. Разбира се, 17-те посолства в България, които се присъединиха към инициативата, за да успеем да обединим всички, независимо от техните различия, около храната, около културата, около традициите. И всъщност основната цел на фестивала е да успеем да покажем по изключително достъпен и интересен начин на повече хора да разкажем за културата, за традициите, за храната. И смятам, че до този момент сме оставили много щастливи хора, които се наслаждават на вкусовете на над 17 държави, вина от наши български изби и чужди, които участват в фестивала. Така че в общи линии един изключително голям гурме празник, който случваме от 12 май, когато стартира нашото турне в Стара Загора. Минахме през Бургас, Пловдив, Велико Търново, Русе. Варна е последната ни спирка из България, преди да се върнем в София на 28 май, когато ще бъде заключителната церемония в България Мол и Мол София. Така че добре дошли са всички да се присъединят към закриването и дано до година да имаме продължение. Аз предавам кафе, страхотно кафе, което отдраваме и почваме ние в Италия да пееме. А ке бело кафе, сула Наполо санно фа, ка речета де чечеренелла, компаньо де чела ма дато мама. Ето, пиеме едно хубаво кафе и сутринта правим удоволствие. Разбира се, след кафе трябва да почнем на вино. И затова ще правим една дегустация на вино по-късно, къде ще презентираме едно верментино от Тоскана и едно сицилианско шардоне. И ще имаме възможно днеска да ви предложим бивоска моцарелла, което е едно от най-хубави неща, което може да се предлага от италиански сирената. И също ще ви предложим няколко колбаси. Кое е най-хубавото от италианската кухня? Значи, това е един много труден въпрос, защото Италия е много дълга и разделена на 20 региони. И всеки регион има богата кухня.
различна е. Пример, моята сицилианска кухня е акцентирана към средиземноморски начин на хранене. Значи, ако се спаси този режим на хранене, е здравословно. Даже сега има изследване, че има продукти, които освен да се да са здравословни, даже лекуват. Затова в момента пише на книга, което е здраве идва за изяденето. Има продукти, които само да се ползва като трябва, хем помогна на здравето, хем лекуват. Домати, броколи, много неща, които може да се ползва, които ще помогна на начинът на живеене. Тук имаме най-разнообразни подправки. Знаете, че Индия се слави с многообразието на подправки. А също така различни видове леща. Те са много популярно ястие в Индия. Има различни видове чай. Разбира се, толкова известните гривни, с които индийките се кичат. Миришещи пръчици, каджал, което е техният черен молив, с който си очертават очичките. И нещо много интересно, което предполагам за зрителите ще бъде така нещо непознато, това е манго чътни. Манго чътнито е нещо като сладко кисела трошийка от манго. Препоръчвам на всеки да опита, невероятен вкус. Вие сте в типично тяхно облекло, как се нарича то? Има ли определено име? Ами, това е просто комбинация между пола, къса блузка и шалче. Но основното облекло на индийките се нарича сари. Може би знаете, покрай индийските сериали вече всички научиха. Има много различни начини, по които може да се облече едно сари. Индийската кухня харесва ли се тук? Ами, струва ми се, че се харесва. Може би е малко по-лютичка и с малко повече подправки, отколкото българина е свикнал. Но пък за мен е нещо любимо. В индийската кухня това, което е типично, е, че има страхотно разнообразие. Както на вкусове, те обичат да има от всичко. Както киселко, така солено, сладичко. Но и като усещането в устата, трябва да има нещо хрупкаво, трябва да има нещо мекичко. Разнообразие. Индия е страната на разнообразието. Какво сте ни приготвили днес? Ами, това отляво е хърватска рецепта с пиле, с домати и лук. Сервираме го с паста пене. А отдясно може да видите индийска рецепта, която е пиле с сметана и шампастък. И малко чушки. А за индийската кухня какво е привично? Има ли повече подправки? Да, подправките са по-силни, понякога е пикантно. И това е като цяло. Коя е кухнята, която е най-предпочитана от хората тук? Ами, като цяло в световен мащаб френската кухня е най-предпочитана, но в България българската кухня си е най-популярна. Всяка община, с подкрепата на общината и дамите от Международния женски клуб, сме така идентифицирали каузи, които са изключително така болезнени за градовете. Във Варна каузата, за която сме застанали, е да подкрепим събраните средства от продажбата на стикери, да подкрепим децата с специфични заболявания, като средствата ще бъдат изразходвани за рехабилитации, за консултации и така нататък. Така че искрено се надявам хората да откликнат и да подпомогнат каузата, закупувайки такъв стикер или сувенирите, които децата на България и децата на Варна са изработили.